Спогодбата по принцип е за сезонна заетост, за временна заетост между България и Израел и допуска възможност да се работи само като строител по няколко специалности. Аз държа сега точно да ги изброя. Куфражисти, арматуристи, работници по полагане на керамични облицовки по подове и стени, както и работници по полагане на мазилки. За мен популярните наименования са различни. Да ги кажем така, както са ги написали в самата спогодба. Какво трябва да направи зрител? Куфражисти, арматуристи, баджи, да кажем. Фаянсаджи и мазилки. Хора, които полагат мазилки. Баджи не. Мазилки и баджи са различни неща. Добре. Да. Добре, аз реших, че едно е също. Не, все пак да го уточним. Да, който, затова предпочитам да ги изчета, защото за строителните специалисти е важно да се знае точно какво се търси. Има достатъчно информация в бюрото по труда, във всяко бюро по труда, в сайта на агенцията, като си изпише агенция по заетостта, възможности за работа в чужбина, ще се види. В това число е в новини, още на заглавната страница, стои тази възможност отново да се работи в Израел. Всъщност трябва да кажем, че е имало някаква пауза. Да, имаше известна пауза и подновена е тази възможност. Сега новото е това, че предстои, имаме конкретна дата, на която ще се набират, ще се проведе самия практически изпит. Процедурата е следната. Всеки, който желае, може да попита в бюрото по труда, подава се заявление типов образец, който се получава в всяко бюро по труда. С свидетелство за съдимост. Тези една декларация, с декларацията се ангажира лицето, трябва да знае всъщност, че тя е малко и на по-късен етап, но е важно да се знае, че няма възможност втори път да се работи в Израел. Основният ни контингент от желаящи да работят в Израел са хора, които вече са били там, което така ни дава самочувствие да анонсираме по-мащабно самата възможност. След като те са били им харесва, отново питат, значи си струва.